Ако останеш в тази стая за един пълен час, ще спечелиш $5 милиона. Звучи лесно, нали? Но досега нито един човек не е успял. Това е най-тихата стая в света, построена от Microsoft на цена от $30 милиона. За сравнение, една обикновена стая има фонов шум от около 30 децибела. Най-тихият звук, който средностатистическото човешко ухо може да улови, е 0 децибела. Но в тази стая нивото на звука спада до удивителните минус 20,6 децибела. Стаята е проектирана с два отделни слоя. Вътрешният слой е покрит с клинове от фибростъкло, които поглъщат звука. Всяка повърхност, стените, подът, таванът е облицована с материал, който блокира 99,99% от външния шум и вътрешните ехота. В такава тишина човешкото тяло се побърква. Хората съобщават, че чуват собствения си сърдечен ритъм, движещите се стави и дори звука на кръвта, която тече. А тъй като няма никакво ехо, мозъкът губи усещането си за пространство. Ако останеш твърде дълго, може да изпиташ замаяност или дори халюцинации. Ето защо повечето посетители могат да издържат само няколко минути. Никой никога не е успявал да издържи пълен час. Не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото.